И какво става, хора? Аз съм Фенат и преди да започне това видео искам да помоля всеки, който иска да ме подкрепи напълно безплатно, да използва моя Supporter Creator код FENATCHO в Fortnite Item Shop-а, така помага на мен и на канала напълно безплатно. Също така харесайте Instagram страницата ми Fortnite България, която виждате горе на екраните. Линк за нея има долу в описанието, а сега останете с клипа. И какво става, пичаги? Аз съм Фенат и в днешното видео ще видим имейлите от хакерите, които са изпратени на мен. Аз дори не знаех, че са ми писали, тъй като моят канал е много малък, но съвсем случайно видях, че вчера те са ми изпратили имейл, който казва да не се тегли някакво приложение от vanguard.com. This is not our company, this is a hacker attack on our services, this is a site registered in Russia, this is a phishing site. In our service you need to download everything, be careful. It's our site and address, boosterweed.com. Ето виждате, че излежат едни и същи. И аз си казах, за какво ми го пращат това, като те не са ми писали. И идвам тук на търсачката и написах BoosterWeed. След което ми излиза имейл от маркетинговия отдел на BoosterWeed, pr@boosterweed.com, които са ми писали на 19 ноември следното. И така, имейла гласи: Hello dear blogger, както на всички, we have witnessed your interesting and high quality videos on YouTube. Видеята нито са ми high quality, нито нищо. Отскоро почнах да снимам пак редовно, но so we want to offer you cooperation with us. We want to become the number one gaming service and we really hope that it is you who will help us. Soon our service will be launched around the world thanks to a partnership with Microsoft. Това не знам дали го имаше в имейли изпратени на други хора, че те всъщност работят или уж работят с Microsoft. We would like you to create a test video by testing how our service works, taking into account the long distance to our nearest service. In the near future we will launch the server in your country and we can compare the difference in service with powerful service in your city and at a long distance. Тоест искат да направя видео, в което тествам услугата с сервер, който е по-далече, т.е. в далечна страна. И след това те ще ли да си създадат сервер в България и да тествам услугата и оттам. Това е много странно, защото почти никоя от игрите поне няма сървъри в България. Всички са Франция, нали, в Париж, Мюнхен, в Милано и така нататък, нали, по големите европейски страни. И всъщност е достатъчно добър сигнала и връзката между България и тези страни, играе се с малък пинг, примерно Fortnite игра с 19 пинка сървърица им в Париж. Така че това според мен е лъжа. We start our service in your country this month. Тоест вече трябва да са го стартнали, защото виждате това е от 19 ноември. We believe that thanks to your experience you will be able to advertise us correctly. BoosterWeed is for those who like to play and value their time because thanks to our platform you can even play even in browser on almost any device. At the moment we actively promoting our channel, so we want to be friends and cooperate with you. Please write about the conditions of cooperation with you. I will look forward to your reply. Best regards, marketing department. Така, хора, това е първо видео. След като свърши, ще им отговоря на имейл. Искам да видя какво ще напишат, след като ми пратиха имейл, че даже набеждават фишинг сайт, който е руски,
защото нали, във видеята се говореше за руснаци, че те са отговорни. Тук вече пише, че офисът им е в Обединени арабски емирства, Дубай, Дубай International Financial Center. Не знам, честно казвам, не бях обърнал внимание на тези детайли на видеята на другите ютубъри, но явно и може би си го променили, остали с телефон, на никого няма да звъна и да скарам с никой. Просто искам да видя техния отговор. Аз ще им поискам $30 да ми платят преди качването на клипа и ако ми ги платят, ще снимам ревю, за да видим дали са legit. Разбира се, не от този компютър, а от някой компютър бих снимал ревю, ако изобщо нещо стане, който няма нищо на него буквално. Това общо взето хора, това е за сега от хакерите или набедените за хакери. Сега ще седна да напиша едно бързо отговорче и ще чакам обратен отговор от тях. А след като го получа, ще заснема следващото видео. Хората, които бяха хакнати, наистина това е супер гадно. Може би е късмет, че аз не съм го видял и не съм цъкнал. Но, честно казано, нямаше и да направя нищо, защото аз нито имам гледания, нито нищо. След като след моята пауза в YouTube, така че наистина за мен лично би било много странно някой да ми предложи да го рекламирам, защото има канали с по 1000 абоната, които правят повече гледания и 100 човека, които ще изгледат клипа, са вече гледали други клипове. Все пак аз благодаря на и 100 човека гледат клипа, съм благодарен на всеки един от тях. Но да си говорим реално, че те не следят само мен. Примерно аз не съм някой канал с 300 000 абоната и някой да си каже, аз ще гледам само този ютубър. Аз нито имам абонати, нито гледания. И хората, които гледат мен, гледат през повечето от свободното си време други хора и щяха да знаят за това. И това може би щеше да е причината да не се съглася, защото щеше да ми е съмнително. Общо взето, искам да. Искам и ще се радвам, ако сте изгледали клипа до край. И много скоро очаквайте видео, ако ми отговорят. Аз бях Фенат и до скоро!